Здравейте, скъпи приятели! Ето, че измина още една седмица и ние отново сме заедно. На гости днес в моето студио е Майя Нешкова. Добре дошла! Благодаря. Здравей. Как се чувстваш? Чудесно, така много уютно. Приятно ми. На мен също. Ти си изпълнителката, която изпълни една много емблематична песен. Честит рожден ден! Наистина не минава рожден ден без тази песен. Обаче не всеки имал моята чест да му бъде изпълнена лично от теб. Никога няма да забравя този ден, наистина. Разкажи ми повече за историята на тази песен, защото това е най-големият хит на теб и твоя съпруг, композитора Кирил Икономов. Ами, как да ти кажа, ние сме българи, патриоти хора, родолюбиви и двамата така се събрахме. Аз лично и съпруга ми естествено много се дразним, като чуем Happy Birthday в България да звучи. Не, че съм против свободата на хората, нали, но някак си това е едно натрапване на чуж вкус, на друга, като че ли ние не сме достойни или достатъчно умни да създадем нещо, което да си е абсолютно наше, да отговаря на нашите критерии на живот, на нашето самочувствие, на българщината, която малко или много носиме в кръвта си. И това беше един такъв момент, в който така, решихме, че трябва да има такъв отговор. И наистина така се получи. Хората си заобичаха песента и ето, смело мога да кажа, че тя е по-популярна и от мен и от него. Абсолютно, това е най-доброто попадение. Мисля, че това е най-добре за живота на една песен. Да стане по-популярна от авторите си, от изпълнителите си. Изпратете СМС на 1928 със съдържание СКМП с цифра от 1 до 5 и гласувайте за песен на седмицата за предаването 1 от 5 ПОП. Обадете се на телефон 19 19 29, вътрешен 123 и гласувайте за песен на седмицата за предаването 1 от 5 ПОП, следвайки инструкциите на оператора. За песента "Честит рожден ден" натиснете 1. Знае си от край човека, че тогава е роден и на този ден ще мине да го поздрави света. После в часовете сините близки ще се съберат и по броя на годините тихи свещи ще горят. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Как годините минават, няма начин да ги спреш и с всяка се прибавя в твоя празник нова свещ. Ала ти не дей тъгува, даже в тебе да боли. Днес е време за празнуване, този ден е твой, нали? Днес е време за палуване, всички свещи запали. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад този свят.
казваш, че любовта ще спаси света? Намери ли хармонията в живота си? Човек, ако каже, че е намерил това, което търси, няма път напред. Може би всеки ден я търся, но като се връщам и се обръщам назад в живота си, виждам, че съм успяла до голяма степен да постигна хармония, да постигна разбирателство. Имам, може би, така 30 годишен брак с моя съпруг. В нашите среди това е изключителна рядкост и за мен това е, как да кажа, значи просто съм успявала да варирам в живота, да слагам важните неща като приоритет на първо място и нещата се получават, дай Боже да се получават и занапред, но като християнин, като българин, като мога да кажа така откровенно добър човек, съм абсолютно убедена, че любовта е пътя. Любовта във всичките и варианти на обич, на влюбване, на любов към родината, на любов към близките, родителите, към природата, към децата, към всичко. Да, а това ли е всъщност тогава нещото, което те прави така усмихната и щастлива? Ами, старая се, аз съм позитивен човек, определено. Импулсивна съм, ядосвам се, много бързо ми минава, избухвам, но гледам нещата да са в позитивната страна винаги. Като се обърнеш назад, с какво свързваш щастието в твоя живот? Ами, с много неща. Първо с семейството, в което съм израснала, с родителите си, с моя брат. Просто съм имала късмета да израсна в много сплотено и хармонично семейство, в което любовта е много важна. Една малка скоба, да кажа, че аз съм се родила на 1 май, точно в 12 часа на обяд и винаги съм поздравена от моето семейство точно в 12 часа на обяд. Значи това е един штрих, който може да ти загатне за дълбочината на чувствата и на емоциите, нали? За съжаление загубих моя татко това лято. Той беше първата опора, първия ми менеджер, ако мога така да кажа. Той беше музикант в Софийски духов оркестър. Това е първата страница на щастието ми. След това щастието, че се родих с любов към музиката и имах щастието да поема по този път. Следващата страница от щастието, че срещнах в живота си човек, който е също отдаден на музиката и изключително талантлив. И можем взаимно да отворим страниците, дълбоките страници на това, което можем да си помогнем взаимно. След това дойдоха децата в живота ми. Аз винаги съм го казвала, че аз се чувствах най-великата жена и най-велики и щастлив човек в момента, в който ги родих. И това е просто изумително. И наистина всяка жена трябва да го изпита и да знае, че за това е на този свят. Че това е най-великото нещо, което се очаква от нея. Защото природата ни е дала на нас силата да носиме живота. Значи, спокойно можем да заключим, че щастие с пари не се купува. За песента "Щастие с пари не се купува" натиснете 2. Спомени остават, детството в младост изгрява, любовта запява. Тя е бурна, много красива, сбъркаш ли те жува покрива. Ех, любов, любов, любов. Търсиш ли почест и слава, ех, стремеш човешки. Любовта, тя не прощава, теж човешки грешки. Без любов света опустява, няма сила, няма наслада. Ех, любов, любов, любов. Щастие с
Детството младост изгрява, любовта запява. Тя е бурна, много красива, сбъркаш ли те жулва коприва. Ех, любов, любов, любов. Ден след ден всичко минава, ниже се живота. Любовта вечно остава, тя е вечно жива. Прави луди, млади и стари, огън в сърцата им пали. Ех, любов, любов, любов. Щастие с пари не се купува, кара до сърцето да лудува. То е като лястовица бяла, литне ли отлита то завинаги. Спомени остават само спомени, карат те душата ти да плаче. Има ли го, има го завинаги, има го щастието наше. Щастие с пари не се купува, кара до сърцето да лудува. То е като лястовица бяла, литне ли отлита то завинаги. Спомени остават само спомени, карат те душата ти да плаче. Има ли го, има го завинаги, има го щастието наше. Щастие с пари не се купува, кара до сърцето да лудува. То е като лястовица бяла, литне ли отлита то завинаги. Спомени остават само спомени. Ще споделиш ли защо избра да се развиваш в провинциален град, а не в столицата, както прави всеки един млад изпълнител? Аз започнах да се развивам в столицата, защото съм родена тук. Завърших естрадния отдел на консерваторията и работих в концертна дирекция, Софийската концертна дирекция, в Трио Обектив, но нещо ми липсваше. Просто нещо ми липсваше и такъв е бил пътя ми. Нали, знаеш, че живота е съвкупност от случайности, в които няма нищо случайно. Просто това беше търсене. Търсене на моето си амплоа, на моето си място. Аз имах щастието да работя в началото на кариерата си с абсолютно всички големи звезди. Като вокалистка в Трио Обектив, ние работехме с много певци, но някак си това не беше моето място. Някак си беше всичко взаимствано, пеех чужда музика, усещах много по-дълбоки неща в себе си и знаех, че трябва да ги потърся, да поробя надълбоко, за да ги извадя на бял свят. И така живота ме срещна с Кирил. Бяхме със студенти в консерваторията и когато той ми предложи, каза, че беше обявен конкурс в София тук за музиканти, за оркестър Благоевград. И тогава се запознах с предложението, нали, за тази работа и много мислих, много се двоумих, защото и в един момент реших, че всъщност на едно неутрално място, там където наистина трябва да се бориш за себе си и да докажеш себе си, да намериш пътя си. Път. Да, аз избрах трудния, но той е много така макадамен, устойчив е, защото големите сцени можеха спокойно да ме подхлъзнат. Аз бях само на 17 години и половина, когато спечелих конкурс за солист на радиооркестър и не бях готова. Определено и съдбата ми помогна да не стана солист там, защото психически не бях, физически не бях готова. Не бях зряла за това нещо. Така че съдбата ме насочи и може би дълбоката ми интуиция, не знам, насочи ме в път, в който аз да стана
стабилна, зряла, да намеря себе си. Никак не е било лесно, защото конюнктурата беше такава, че ние работехме на територията на Благоевградски окръг. Имахме си норма концерти, които трябваше да изпълняваме, но тази публика ми помогна да озрея за всичко. Естествено, тя е помогнала и на Кирил в композиторския му път и неговото развитие. Но аз съм започвала от публика от 5-10 души и при следващото отиване салона е бил половината пълен, третия път вече е имало правостоящи. Това е изградено, нищо случайно при мен не се е получило. Просто с труд и с ясна мисъл. Защо според теб всички медии те наричат най-българската певица? Заради това, че пееш само единствено на български и никога на чужд език? Не. Или защото си много истински човек? Мисля, че защото българският заряд е много голям в нашите песни. И никога конюнктурата не ме е водила. Води ме истинското ми усещане на земен човек, стъпил на българска земя, дишаш български въздух, живейки в България, и винаги всичко минава през сърцето ми. Аз винаги пея нещо, което съм преживяла лично, което ме вълнува лично и го адресирам, защото знам, че много хора в този момент изпитват нещо подобно на това, което мен ме вълнува. И така се получава взаимната връзка. Ти спомена нещо за оркестър Благоевград. Този оркестър е бил с художествен ръководител, отново господин Кирил Икономов. Той го създаде, да. Ти си била солист там. Да. И работихме доста години заедно. Нека сега да представим на нашите зрители следващата песен, именно от този период. Кончеви хрогонче. За песента Кончеви хрогонче натиснете 3. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Кончето е вихрогонче, дай ми го, дай. Ще му давам аз водица, ще му давам и тревица. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Ще му давам аз водица, ще му давам и тревица. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Да отида до селото, дай ми го, дай. Да ти купя армаган, а на мене бял гердан. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Да ти купя армаган, а на мене бял гердан. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Дай, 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 кончето на мен си дай. Дай, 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 дай ми го, дай. И сърцето си ми дай. Дай ми го, дай, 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 дай. Дай, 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 кончето на мен си дай. Дай, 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 дай ми го, дай. И сърцето си ми дай. Дай ми го, дай, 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 дай. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Да отида до селото, дай ми го, дай. Да ти купя армаган, а на мене бял гердан. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Да ти купя армаган, а на мене бял гердан. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Дай, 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 кончето на мен си дай. Дай, дай,
Имаш ли мото, което следваш в живота си? Ами, преди години имах само едно мото. Никога на колене, нали, борбена. В процеса на живота, в развитието си се появиха и много други. Например, прави добро и го хвърля зад себе си. Винаги бъди над нещата. Много, много. Човек помадрява и приоритетите му стават малко по-различни или кръгозора, мирогледа му се разширява. Вярна е приказката, нали? Човек се учи докато е жив. Естествено, това е най-красивото на живота, бих казала, защото представяш си да имаш една амбиция, да имаш една мечта и да я осъществиш и на никъде след това. Просто това е предизвикателството на живота. Всеки път да има стъпала. Една сбъдната ваша мечта, близначките Весела и Йоана. Те тръгнали ли са по вашите стъпки или мама и татко не искат да следват техния път? Те са не само сбъдната мечта, те са извоювана, спечелена победа, те са смисъл на живот. Защото ние 18 години ги чакахме с моя съпруг. Всичко това ме накара много да се промена. От една изключително амбициозна и работеща 365 дни в годината жена се превърнах в нещо по-равновесено. Живота не е само работа и да го караш на куц крак. Много, много красиви нюанси има. Значи, моите дъщери са изключително талантливи. Не го казвам така, защото са мои дъщери, защото грехота да не го отбележа, че така учат музика. И в двата концерта, които в последно време направихме с моя съпруг и негови юбилей и моя концерт с новата ми продукция, те участват. Дори вече си имат собствена песен, написана от баща им. Има един такъв момент, че, как да кажа, нямат смелостта да изявят всичко това, което могат. Може би защото леко са потиснати от това, че ние с баща им сме. Но мисля, че това ще го натраснат. Но те самите се занимават в момента с музика. Те се занимават с музика, да, и смятаме да учат музика. И те също искат да учат, разбира се. И така ще видиме. Но аз не съм от най-амбициозните и така, как да кажа, да ги натискам на всяка цена. Ако искат, в крайна сметка, но са безсрамно талантливи и би трябвало да го направят. През май ти направи прекрасен концерт в зала 1 на НДК и представи най-новите си песни от албума, който вече е факт "Обичам те". Да очакваме ли още приятни творчески изненади или всичко сега се върти около него? В момента повечето нещата се въртат около албума, но естествено всеки творец не спира, не стои на едно място. Аз на концерта изпълних една песен "Шехерезада", която всъщност е лайт мотива от мюзикъл, който правим с Кирил. Не мога да се огранича в срокове точно, защото творчеството си е творчество и би трябвало той да говори повече в тая посока. Но имам песни за още 3-4 албума готови за записи, но просто изчаквам технологичното време на този албум да стигне до публиката, да си изберат песни, да си ги харесат, да си ги наложат и така. Занимавате ли се с нещо друго, освен с музика, вашето семейство? Остава ли време за любов сред толкова много музика? Няма начин. Музиката и любовта върват заедно. Определено, естествено. В общи линии всичко се върти около музиката и семейството ми. Мъжът ми е по-активен, председател е на Европейска агенция за защита на авторските и изпълнителски права. Нещо много приятно и много любопитно за България. Беше инициатор за създаването на нов съюз на музикалните дейци. Въобще всичките онези затлачени проблеми в това поле на популярна музика и музиканти така 20-25 години назад, като върнеме, го вълнуват много и работи в тая посока, ако може да е полезен и да помогне за някои неща. Защото има много големи парадоксални неща, но това е много дълъг разговор. Да. Така че това са пак неща близо до музиката, естествено, защото
естеството на нашата работа. И може би тук е връзката да кажа, че много се радвам за това, което се случва в този канал, за това, че съм тук, за това, че го има това предаване. Въобще за това, че се отделя такова внимание на българската популярна музика, защото в последните години се случиха доста така по-случайни неща, искам да кажа, по-хаотични и някакси приемствеността и това, което се развиват поп-изпълнителите, някак си стои на по-заден план. Хората не могат да се запознаят с нещата, които те правят в последните години, което са творили и трябва само на концерт да го покажат. Аз поздравявам всички по йерархията отгоре долу. Желая ви успех. Много благодарим. Нужно ли е сърцето да пее дори когато му се плаче? Да. Аз мисля, че най-философски така може да се обърнеш към сърцето си и да му кажеш пей сърце, независимо от това дали има проблеми, дали няма, дали нещата са псевдо, дали са истински, но то трябва да продължава да бие отвътре с огромния си заряд. И това е начинът да махнеш с ръка и да кажеш пей сърце и вървим напред. Ами в този контекст, уважаеми зрители, четвъртото ни предложение за вас – Пей сърце. За песента Пей сърце натиснете 4. Граждани сме на Европа. Влюбвай се, не дай се мръщи, или си върви в къщи. Пей ми ти сърце, ех сърце, сърце, ех къде си ти? Тропа. Граждани сме на Европа. Влюбвай се, не дай се мръщи, или си върви в къщи. Пей ми ти сърце, ех сърце, сърце,
На концерта си в НДК ти представи една песен "Опълченци". Има няколко интересни факта около нея. Ще разкажеш ли историята на тази песен? Да, аз съм много щастлива, че участвах в този проект и съм, така да кажа, някакво лице на този проект. Фондация Героите на България издигнаха паметник в София зад военния клуб на освободителите на 4 януари. По случай 4 януари освобождението на София. След толкова години опълченците имат паметник в София. Това така, имахме информация за това, което се случва и моят мъж е пряко ангажиран, как да кажа, пряко свързан, не само ние всички като българи, относно опълчението, но Ангел Герчев, този, който държи Самарското знаме, моят съпруг му е праправнук и да, от връзката от Егейска Македония по линия на свекър ми. Мъжът ми е човек, който много така обича историята, откликва на всичко това и дълбоките му корени, дълбоките му така, кръвта му всъщност заговори в този случай и направи един страхотен марш, всъщност песента. Е в два варианта. Тя е марш за Гвардейски духов оркестър и направихме и песен. Иван Тенев и Сашо Петров написаха превъзходен текст и се получи един химн на опълчението. Аз съм много горда, че съм човек от популярната музика, който... Това е много рискован, много смел проект да изпееш с духов оркестър. Изпяхме песента на самото откриване на паметника, беше изключително вълнуващо. Всички държавни глави, нали, откриха, положиха се капсули в самия паметник. Беше изключително тържествено и накрая като апотеоз на празника прозвуча тази песен. Но има миг веднъж в годината и в този миг мълчим. Във вечна памет на героите мълчи небе, мълчи земя. Притихва даже и природата и нашите сърца. Нашивка е спокойно днес, но споменът живее за нашата армия за чест. Народът песен пей, не сте забравени от нас и в този ден и час отново сме в марш с вас. Самарско знаме пак се бей, народът песен пей и споменът до днес живей. Самарско знаме се развя до руски знамена и вечна слава изкова. Нашивка е спокойно днес за слава и за чест, за вечна слава и за чест. Направихме и клип на песента, който всъщност зрителите в зала едно на моя концерт успяха да видят клипа. Много съм щастлива и така вълнувам се винаги, защото е нещо наистина много хубаво, много българско, изключително българско, съвсем близо до това, което аз смятам, че трябва да правя. Вие явно с господин Икономов сте се амбицирали всички празници да ги окупирате. Направили сте и песен "Имен ден". Това е... Тя също е от новия ти албум. Да, одеве споменах, че съм родена на 1 май и моите родители са ме кръстили Мая на самия ден. И съвсем наскоро така ме казвам, аз така или иначе празнувам 2 празника, по-скоро 3 празника празнувам, защото сме се оженили на 1 май, но му казвам, толкова години ме поздравяваш само с рожден ден, дай да си направим един имен ден. Никой не се сети до сега да го направи, нали? Да се поздравяваме, а пък той се смее и казва, няма отърване от тебе. До сега хората само на рождени дни се поздравяваха чуваха слушат твоя глас, нали?
Сега казва и на именни дни. И така. Аз мисля, просто че... в кръга на майтапа, но се получи една изключително приятна песен. Тук е момента да кажа, в зала едно я представих заедно с мажоретките на Ботевград. Изключителни момичета. Получи се много хубаво. Беше много приятно. Аз мисля, че публиката няма да има нищо против да си има още един химн за именните дни. Уважаеми зрители, вие не забравяйте да гласувате, защото това е последното ни предложение. Грабвайте телефоните и отворете сърцата си за 5-те песни на Мая Нешкова и изберете най-добрата от тях. За песента "Имен ден" натиснете 5. Минават дните, летят честити и много празници с любов. В календари ще се повтарят, но всеки имен ден е нов. Лети животът и колелото завъртат кръг и своя миг. Мига хванете така в ръцете, държите своя миг велик. От чаша вино за всяко име да вдигнем в тоя светъл ден. Разлейте песен, защото днес е от Бога ден за теб и мен. Днес е моя имен ден, днес е твоя имен ден, ден божествен имен ден, ден на нашите имена. По глътка вино за всяко име да пием в тоя светъл ден. Разлейте песен, защото днес е от Бога ден за теб и мен. По глътка вино за всяко име да пием в тоя светъл ден. Днес моето име, днес твоето име си имат свой божествен ден. Днес е моя имен ден, днес е твоя имен ден, ден божествен имен ден, ден на нашите имена. От чаша вино за всяко име, за твоя имен ден. Минават дните, летят честити и много празници с любов. В календари ще се повтарят, но всеки имен ден е нов. Лети животът и колелото завъртат кръг и своя миг. Мига хванете така в ръцете, държите своя миг велик. По чаша вино за всяко име да вдигнем в тоя светъл ден. Разлейте песен, защото днес е от Бога ден за теб и мен. По глътка вино за всяко име да пием в тоя светъл ден. Днес моето име, днес твоето име си имат свой божествен ден. Майя, какво ще пожелаеш на нашите зрители и на твоите колеги, и на твоите близки, на себе си? На всички първо ще пожелая много здраве, защото то е най-важно. Всеки да има мечти, да е силен и всеки да е уверен в пътя, по който върви и с усмивка
и с любов към другите да върви по пътя си и да има успехи. На всички пожелавам. И на близките си, и на колегите ми, на вас като предаване. Благодарим. На всички българи една хубава, здрава година, ползотворна, уравновесяваща нещата, да стъпим на много по-здрав път за напред. И здраве и късмет на всички. Дай Късмет. Боже, прекрасен финал на нашето предаване, а вие не забравяйте да гласувате и нека съхраним хубавата българска музика. До скоро! Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Щастие с пари не се купува, кара до сърцето да будува. Той е като лястовица бяла, литли от литото завинаги. Спомени остават, само спомени, карат да душата ти да плаче. Има го завинаги, има го щастието наше. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Кончето е вихро, конче, дай ми го, дай. Ще му давам аз водица, ще му давам и тревица. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Ще му давам аз водица, ще му давам и тревица. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Да отида до селото, дай ми го, дай. Да ти купя армаган, а на мене бял гердан. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Да ти купя армаган, а на мене бял гердан. Абре, момче, имаш конче, дай ми го, дай. Пей ти сърце, за любов запей, за любов. Песен за млади години. Луди бяхме, прости ни. Песен за млади години. Луди бяхме, прости ни. Глътка вино за всяко име, да пием в тоя светъл ден. Разлейте песен, защото днес е от Бога ден, за теб и мен. Глътка вино за всяко име, да пием в тоя светъл ден. Днес моето име, днес твоето име си имат свой божествен